запознае с красивите и непознати места на България, екипът на Българска история се отправя на дълъг път из нейните краища. Този път обаче, отношенията между Иван, Елена, Ивомир и Марио няма да бъдат никак колегиални. Оценявани от известният радио и телевизионен водещ Драгомир Симеонов, те ще се изправят един срещу друг, в желанието си да ви представят едни от най-интересните кътчета от нашата родина. Здравейте и добре дошли в поредния епизод на предаването на Ръчник на приключенеца. Днес обаче предаването може да се нарича Наръчник на полуприключенеца. Защото обикновено сме свикнали да пътуваме навсякъде из България, но в тези снегове ми се ще да сме по-близко до дома. Така че задачата в днешният епизод ще е малко по-особена. Иска ми се пак да ме отведете на любопитно място, само че ако може да съм си вкъщи за вечеря. Тоест да не е много далече и от това да не пострада самото пътешествие и историята, която ще ни разкажете. За да се получи както трябва, този път отборите ще бъдат разделени и отново ви предлагам да работите сами. Хем да се върнем към корените на предаването, когато всеки предлагаше идея и я защитаваше, без да се крие зад партньора си или пък да му помага, а пък и от друга страна, по този начин, четири различни пътешествия винаги са по-добре от само две. И така, готови ли сте? Да тръгваме! Излизам от станция на метрото и попадам на булевард Людмила Живкова, намиращ се в столичния квартал Младост. Вероятно, ако годината беше 1986 и плановете на социалистическата власт за изграждане на столичното метро се бяха реализирали, в това изречение нямаше да има нищо грешно. Годината обаче е 2017, зад мен се намира метростанция Бизнес парк, а булевардът до мен от близо 30 години не се казва Людмила Живкова, а Александър Малинов. Причината обаче, поради която започнах първия си анонс по този начин, се крие във факта, че личността на Людмила Живкова е неразривно свързана с историята на мястото, към което съм се запътил. Сгушено в полите на Витоша, то предоставя невероятни условия за разходка, по време на която човек може да се запознае с историята на един от най-интересните паметници не само в България, а и като цяло в Европа. Най-хубавото от всичко пък е, че това място се намира само на 5-10 минути път, така че останете с нас, съвсем скоро ще сме там и ще бъде интересно. Здравейте, скъпи приятели! Предполагам да видите панелен блог в туристическо предаване и изненада и за вас. Почакайте, обаче да разберете защо. Намирам се в един от столичните квартали. В началото на 2017 година тук и на още три места в столицата бяха замерени 4 пъти над нормата завишени количества на фини прахови частици. Казано на прост език, това означава само едно. София е мръсна. Така че, драго, благодаря ти за възможността да представим места около столицата, които биха ни уединили с природата и биха ни позволили да прекараме един уикенд на чисто. Очевидно тук в София не можем. Това, което аз избрах да посетя като място, е само на 15 км от центъра на София и то не е Витоша. Казвам не е Витоша, защото често софиянци сме свикнали да посещаваме именно тази прекрасна планина, обаче зимния сезон не позволява. Няма да газим до колена в Преспи, а ще отидем на едно по-ниско място като надморска височина, но все толкова обаятелно. Ние живеещите в София сме големи късметлии, тъй като около нашия град има изключително много места за туризъм и за отдих. Сега смятам да ви представя едно от най-любимите си такива места, което определено може да посетите без за това да отделяте целият си ден. Така че нека да тръгваме. При
Привет и от мен! След като Драго тази седмица ни зададе това предизвикателство, не беше особено трудно да си избера какво да ви покажа, тъй като обожавам да се разхождам из Софийските улици и да откривам нови места. Именно такова и днешното, на което съм решила да ви заведа. Какво е то, сега ще разберете. Годината е 1978. И ако по това време мястото, на което се намирам в момента, е била просто една от многото поляни около София, то решението на ООН да обяви следващата, 1979 година, за Международна година на детето, завинаги променя неговата история. Причината за това се крие в желанието на тогавашния министър на културата на България, Людмила Живкова, нашата страна да се включи активно в отбелязването на тази инициатива. За целта само година по-късно се провежда първата по рода си Международна асамблея Знаме на мира, която събира в нашата държава деца от 77 държави от цял свят. Своеобразна кулминация в честванията е откриването на нов паметник, който се намира в покрайнините на София. Днес той е останал известен под името Камбаните и е единственото доказателство за тази така необичайна инициатива от епохата на Студената война. След малко ще се разходим из него и останете с нас, защото със сигурност това е един от най-необичайните паметници в цялата ни страна. Паметникът Камбаните е завършен за 30 дни, което разбира се не бива да ни изненадва, предвид факта, че почти всички строежи по това време са се завършвали в такива рекордно кратки срокове. Основен акцент в него са тези 4 високи пилона, които символизират 4-те посоки на света. Горе на върха те образуват сфера, която разбира се е земното кълбо, като в нея има 7 огромни камбани, които са и 7-те световни континента. От двете страни на пилоните има 2 полукръга, в които са поставени самите камбани, като към днешна дата те са 107 на брой. Повярвайте, сред тях има доста интересни представители, така че предлагам сега да отидем да ги разгледаме, като ще кажем повече за всяка една от камбаните. Виждате, че снеговалежът се засилва, което обаче не намалява ентусиазма ни да ви покажем колкото се може повече от този така интересен паметник. За съжаление няма как да ви покажа и да ви разкажа повече за всяка една от камбаните, както обещах в предишния анонс. Направих лек лапсус, както и току-що, но ще акцентирам на някои от най-интересните камбани. Тази, например, е от Непал, като е най-старата от всички камбани в паметника, тъй като е от 11 век. Повечето от камбаните са били поставени от децата, които са били изпращани от своите държави. Впоследствие някои от тях са били откраднати, нещо, което не бива да ни изненадва, но и към днешна дата продължават да се поставят нови камбани. Например, последната е подарена от футболния отбор Базел, когато той беше в България за мачовете с Лудогорец от Шампионската лига. Не знам точно къде е тази камбана, ще се опитам да я намеря, така че ще направим една своеобразна разходка из камбаните. Виждаме тази от Австрия, от ГДР, няма вече такава държава, там имаше от ФРГ, от Еквадор. Тук има 2 очевидно откраднати камбани. Въобще продължаваме напред. На по-интересните камбани ще спираме. Пише Иван, но това всъщност е Ливан. Лото и стрито тук. Наистина е интересно мястото. Ако не намерим тази от Базел, ще ви покажа камбаната, българската камбана, която е една от най-внушителните. Зимбабве. Повечето от камбаните са от африкански и азиатски държави. Такъв е бил акцент, повече деца от тези страни са идвали. Това е било идеята да се съберат деца от колкото се може повече континента, което наистина е било нещо нечувано за епохата на Студената война. Ето, една от най-масивните камбани. Това е нашата българска камбана, която, предположете колко тежи, да, тежи 1300 кг, както по това време всичко е било 1300, защото естествено е била посветена на 1300 годишната от създаването на българската държава. Тоест тази камбана си тежи малко над 1 тон. Някой за жал се дръска вътре. София ни стана стрепа родна, София
края на нашата разходка сме, като се надявам с това видео да сме успели да ви убедим, че това място си струва да бъде посетено, защото през 96-та година, например, то е било под угрозата да бъде напълно заличено. Имало е заповед тук да влязат булдозери и да разрушат всичко, което за мен е поредно доказателство, че ние не уважаваме собствената си история, защото без значение през коя епоха е бил построен този паметник, той е ценен. Ценен е, защото е доста необичайен не само за нашата страна, и по принцип за света. Отделно, че показва, може би най-важното нещо, да сме обединени, не само в нашата държава, и като цял света да е обединен и да се опитва да върви към своето развитие. Застанал съм точно между камбаните на Индонезия и на Япония, между две доста далечни държави от България, които обаче са имали свои деца тук, защото интересното е, че докато се провежда тази асамблея Знамена мира, тя е трябвало да бъде само една година, но е била толкова успешна, че е започнала да се провежда през 3 години. Тук ежегодно са минавали над 1 милион души. Днес това не е точно така, въпреки че мястото наистина е много близко до София. Надявам се този сняг да е допринесъл и за спокойствието, което лъха от кадрите. И наистина идвайте тук, подходящо е за разходки, има какво да разкажете, има какво и да научите и е много близко. О, къде ме върна, Иване? Камбаните бяха изградени, когато аз бях хлапе и изобщо асамблеята беше част от моето детство. Не задължително важна част от него, защото не всяко хлапе беше допуснато до асамблеята. Много особена е тази история на онези български деца, за които тя беше точно толкова далечно събитие, колкото и за чужденците. Дори малко по-далечно. Камбаните, които днес украсяват монумента, са само малка част в сравнение с онези, които бяха там преди 30-на години. И наистина, ако го бяхте видели как изглеждаше тогава, щяхте да се впечатлите. Но историята не търпи носталгията по този начин, по който ние си я представяме. И слава Богу, че монумента продължава да съществува, за да го видим как се е развил. Изключително удачно предложение. Хем е близо, хем има многопластова история, хем е по някакъв начин и световно достижение. Така че дали го харесвате или не, камбаните са чудесно място за излет. Още повече в тази снежна обстановка, когато е доста трудно да си намерим подходящо място за разходка, камбаните мисля, че отговарят на повече от едно условие, така че поздравления за този избор. Както сигурно сте забелязали от заобикалящата ме среда, съм тръгнал на планински туризъм. Това обаче не е Витоша, каквато вероятно би била първата ви асоциация. Това е Лозенската планина. Запътил съм се към намиращият се в нея върх Полувраг. Възползвам се от това, че не вляза дълбоко в пътеката, за да ви дам някакво практически съвет. Пътеката за връх Полувраг тръгва от горната част на село Лозен. До нея ще ви заведе улица, която също носи името Полувраг. Самото начало на пътеката пък е изключително лесно забележимо и няма как да го пропуснете, тъй като при него има една голяма дървена арка. Самата пътека е широка, добре оттъпкана, а също така и добре маркирана с червен цвят. Така че ако се притеснявате за своята ориентация, това място е точно за вас, определено няма как да се загубите. Ето още една табела, която е сигурен знак, че наближавам върхът.
Наистина е доста красиво. Не го пропускайте. Следващият уикенд отидете до връх Полуряк. Вместо кандила блещукат звездите на незнайно падналите български великани. Това е част от надписът, който може да видите на камен обелиск, поставен малко преди връх Полуряк. Целият този мемориал е сложен тук, за да увековечи подвигът на един загинал българин именно на това място, който е бил част от хорковата чета на Георги Бенковски. Хубаво е, когато минаваме покрай такива места, да се спрем за малко да сведем глава и наистина да се замислим за всички от тези българи, които точно като този незнаен герой се дали своят живот, за да можем ние днес да се наречем свободни. Час и 10 минути. Толкова ми отне да се качи до връх Полуряк. Тук е момент да ви кажа, че той е висок едва 1180 метра, но въпреки това от него се разкрива една приказна панорамна гледка. Ето, например, аз виждам Витоша, виждам Стара планина, на юг виждам Рила, виждам язовир Искър, но ако трябва да изброявам всичко това, което виждам, едва ли ще ми стигнат и пръстите на двете ръце, така че няма да го правя. Вместо това мога да хапна, да посъдя още 10 минути да погледам и да се полюбувам на природната красота и да изпълна заданието си, а именно да ви покажа място, което може да посетите за половин ден. Ето какво значи опитен спортист и планинар. Дори когато на пръв поглед задачата изглежда малко по-мързелива от останалите пъти, Иво ни води на връх. Да, денивелацията не е кой знае колко голяма, но все пак си е връх. И този епизод беше снежен, но като че ли слънцето беше на страната на Иво, така че пътешествието беше една идея по-топло, отколкото посещението на Иван на камбаните. Хубава разходка се получи, а и живописно място е това връх Полуряк. Никога не съм ходил там. Обикновено оценявам епизодите по това ходи ли ми се на мястото или дори присъствали ми се на самите снимки и да. Тук ми се щеше и аз да съм с вас. А пък и май не беше чак толкова студено, ако съдя как леко беше облечен. А, Иво? Страхотно място и това. Жалко, че нямаше повече време. Може би трябваше да си го запазиш за някой път с цял епизод или пък с дружинка. Но и така става. Само 15 минути по-късно вече се намирам в Банкя. Истински късмет за всяка столица е да разполага с курортно градче, което да се намира в такава близост до нея, където жителите и да отдъхват. Аз отдъхвам в момента в градския парк Банята. Достолепната сграда, която виждате зад мен, е тази на бившата градска капалня. Драго, изпълних едно от условията. Дойдох с автобус 42. Същото можех да направя и с линиите 47, 48, 49 и разбира се с най-удобната връзка на столицата до Банкя според мен – влака. Благодаря и на Столична община или по-точно на район Банкя, които проявиха чувство за хумор в своя уебсайт, където пишеше следното. Транспортни неволи винаги ще има, но на транспорта разчитаме и в лято и в зима. С него всеки, стар и млад, се стреми към курортния град. Аз продължавам да се стремя към Банкя и да гарантирам, че всеки един трябва да се стреми, защото мястото е прекрасно и си струва да дойдете. И по-точно място, на което ще ви заведа, алеята на здравето. Алеята на здравето или пътеката на здравето, както ви е по-удобно, се намира само на 500 метра от центъра на Банкя. Лесно ще намерите, има много табели. Нейното начало се постави от тази дървена арка, заобиколена от две указателни табели. В хода на разходката ще проверим дали навсякъде всичко е толкова добре разяснено. Би трябвало, защото екопътеката е възстановена от район Банкя преди няколко години.
Във всеки случай ви давам една полезна информация, която ще ви послужи. Дължината на маршрута е 6 км. Времето за изминаване е 2 часа. Разбира се, това включва и почивките, любоването на гледки. Денивелацията не е сериозна, така че няма от какво да се притеснявате, няма претоварване, около 150 метра. Колкото за надморската височина, тя не е висока, 730 метра, макар да се намираме в полите на Люлин планина. Мнозина от вас ще кажат, тази надморска височина е подобна на тази в София. Да, обаче дробовете ми, белите ми дробове, вече не мислят така, защото въздухът е много чист и планински. Нека не губим повече време. Първото ви впечатление от екопътеката ще бъде колко бързо ще се потопите в масивни и голисни гори. Те наистина са навсякъде тук. От тази табела разбирам, че вече съм изминал 300 метра по екопътеката. Тя е третата до този момент. Включително има и маркировка, както и много пейки, които аз не мога да използвам предвид зимния сезон, но лятото със сигурност ще се върна. Направи ми особено впечатление, че пътят е добре оттъпкан, въпреки снеговалежа преди няколко дни, което значи само едно. Много хора избират място за посещение и отдих. Направете го и вие. Това е единственото, което искам да ви кажа. Веднага познах Банке. Марио, искам да ти кажа, че още в първия ти кадър... Не, всъщност, не в първия. Когато се разхождаше сред панелните блокове, си казах, че интересно. Искаш да направим особено пътешествие около кварталите на София. Панелните комплекси, които нищо чудно един ден да се превърнат в забележителност на столицата. Но това може би е хляб за размисъл за друг епизод. Та от първия кадър, в който те видях в различна среда, веднага познах Банкя. Ако знаеш с какво е свързан Банкя, докато бях в казармата в Божурище, там ни водиха да се къпем. Веднъж седмично. За мен Банкя е синоним на чистота. И да, ти, Марио, ме заведе мен и зрителите в страхотни и голисни гори, от които снега, а и тия високи борове, лъхаше на свежест и на прохлада. Добре, става. Ама сигурен ли си, че е само на 15 минути отдалечен от София? Понеже, когато исках да пресъздам спомените си от ония казармени години и съм се опитвал да стигна до Банкя, ми трябваше поне час и нещо. Та и това пътешествие си беше носталгично за мен. Много ми хареса и... Ако беше казал нещо и за банята, победата ти щеш да е гарантирана. Вече съм пред къщата на Панчо Владигеров и да ви призная, още от тук се усеща спокойствието и хармонията нужни за един композитор. Друго свидетелство за това са и тези птици от ковано желязо, които въобще не са случайни, тъй като са поръчани от самия Панчо Владигеров. Те символизират, че тук в този дом живее композитор. В тази зала има множество отличия, но две от тях на мен ми направиха огромно впечатление. Едното е диплом и медал на наградата Готфрид фон Хертер в Виена. В музикалното изкуство това се счита за огромно признание и всеки един музикант би се кордял да го притежава. Другото, на пръв поглед е доста обикновена делегатска карта, но на нейния гръб има автограф на Пабло Пикасо. Представете си за какъв човек говорим.
Тук сред множеството грамоти, свидетелстващи за значимостта на българския творец, няма как да не спомена и няколко биографични бележки. Макар да е роден в Швейцария, България се превръща в негова родина, тъй като тук живее и твори през по-голямата част от живота си. Още като студент проявява големия си талант, тъй като печели на два пъти Менделсоновия конкурс. През 1932 година, след известно прекарано време в чужбина, той се завръща в България и става професор в Българската държавна консерватория. Очакванията ми за работния му кабинет се оправдаха, тъй като наистина е запазен в автентичен си вид. Както сами виждате, тази огромна галерия от портрети и снимки е запазена по начин, по който той е искал. Именно тук, на това място, е сътворил едни от най-големите си творби, а именно операта «Цар Калоян», която е единствената му, Българска симфония 1 и Българска сюита. Снегът навън и минусовите температури не са най-подходящото време за пътешестване. Разбира се, те не пречат на приключенци като нас, ама и не помагат много. Така че поздравления за Елена, която вместо да ни разхожда в снега, реши да ни прибере на топло. При това изборът ти беше хем исторически, хем културен. Не очаквах да попаднем в къща-музей, точно в това предизвикателство, но пък изненадата беше много приятна. А и Панчо Владигеров е фигура, чието име сме чували, но като че ли малко знаем за него. Много ми хареса и епизода, защото в него Панчо Владигеров присъстваше не само от фотографиите и от артефактите в къщата музей, но и с музиката си. Така че този епизод се различаваше от останалите три, с по-малко ходене и повече съдържание. Три снежни епизода, снимани навън, и един не толкова снежен, далеч по-топъл и сниман на закрито. Избора на пръв поглед изглежда много сложен, защото снега навън ви накара да сте много по-креативни и изобретателни в мястото за посещение. Изобщо не е лесен този избор, защото толкова изравнени сили в един епизод отдавна не бях виждал. И все пак победителят трябва да е само един. И този път това е Елена. Елена ни заведе на топло място и остави оттам нататък Панчо Владигеров да доразкаже историята. Хареса ми този подход, напълно го одобрявам за студените зимни месеци. Следващия път отново ще сформирате отбори, но каква ще бъде задачата, ще разберете, когато му дойде времето. Благодаря ви, че бяхме заедно. Успех и не спирайте да пътешествате, независимо какви са условията навън.